Джамбо, всеки има по 20 лева и си правим подаръци, вели, тръгваме. И ти започни. Добре. Гледаме сега. Добавям ново условие. Трябва да са неща за базата, която си правиме. Не. Да може да си я построим. Абе, не. И за морето. Ама не само за базата, бе. Да си я построим неща. Ще взема малко нея да ги подложим. Ама не ми казвай, бе. Ама и подаръци, бе, подаръци. Гледай, бе, не гледай, бе. Нов е. Вече бихме го купили на нов. Някакъв работи. Ти е вентилатор. Може да свърши. Чай. Ти работи. Можеш да го дигнеш. Това е готино. Това. Ще свърши с... Давай, Вели. Аз най-намерих си купя подарък. Има остра ножичка. Ама не бе, Вели. Искам да ги проверя хубави ли са. Искам да проверя колко са хубави ли са. Струващи се. Ама ти до мен трябва... Виж, тук има за чашка. Сладиш. Ти тук какво си? Ти какво е? Не знам и аз. Няма ли само това? Има и вода. Виж, ефтинки са, бе. Аз си мечтая за вейци. Има една точно за 20 лева на... Брат, имам същите хубави. Нищо не съм си взимала, аз за тебе избирам, за базата. За тебе и за базата избирам за сега неща.